Oh shoot. Oh fuck. Аз мога да кажа стига. О боже. Това пак стана. Well, hello, tower. Michael. Ау. Шупи ми се самолета, го. Останах в една форма. О, фак. Леле, майко ми. Оле, боже. То път дори да станах така. Бутър. О, ето! О, боже. Мило, как? Gear down. Буги. Вертикални ми. Оле, правят 360. Вижте масата. Майко ми. Оле, майко ми. Не изглежда добре. О, боже. Уау. Майко ми. Ау. И той оцеля. И той оцеля. Тук що? Майко мила! Сега сменяме ръдър и веднага излитам. Упс. Ело! Бате! Айде! Успешно беше. Gear down. Ето, направих го! Майко, какво беше това? Окей, не беше много ежияна. Сулини, не! Come on! Yes! Wow! What the hell? Please, gear up. Оле, аз направих gear up landing. О, бавно. Full power. Давай! А то забави! What? Какво стана, бе? Вау! Майко ми има дрифт! Това ще яко за... Come on, please. Давай, come on. No! But unfortunately... Oh no. Shit. Shoot! What the hell? Толкова хвана! I'm a fuck up. Wow! Help me.
Да? We did it. We landed. I'm just the... Wow! Yo! Maar kom hier weer terug. Oh, no! No! Alright, we're on the runway, as we can see. Welcome back, guys. Mr. Beast here. Today you'll see how this plane will hit another freaking plane. And there's the plane. And the plane is alive. And there is your brand new plane. And there's the plane arriving. What the hell? Maar dat is stupid, Samulet. О, тук тази локация, добре. Малко шит шоу ще направим, ама нищо. Воу, не, спри, спирачка! Флер. Кацнах. Holy shit, кацнах. Стоп! Падаме. Не, бутнахме го. И кора катастрофира. Щупи се, хора, ето го. No. Не. Да, така, добре. Спри, без щупи гира, моля те. Спри! Какво стана, бе, човек? Цена! Oh, fuck. Motherfuckers. Вау! Ето го пак е във въздуха. Ма той пак оцеля. Май си изгуби колесо. What the fuck? О! Мята. Вау! Не, щупи се! Майко мила, той се щупи! Holy... двигател ще падне! И това ще даже клип. Чао!